Малко по-лошо е представянето и в крайна сметка Лудогорец успява да отбележи гол чрез Вандерсон, само че гол няма да има засада. Засада на Вандерсон, който обаче продължава да се радва и да е изключително щастлив от това, което се случи. Вандерсон не разбра какво стана, отиде да аплодира. Отиде да аплодира съпругата си, само че Вандерсон не разбра, че гол няма. Наблюдаваме центрирането на Битон. Тук засада откровенно няма. Дали обаче Димо Бакалов не игра с топката? Ако...